елемента бутане. Тук начепан, често се използва. Пълна симулация без спиране на 180 пулс. Близаш спускането. Деца, не правете това вкъщи! Ще ме върна дясно. Давам газ. Мека е. Много се дореве на човек. Е, добре, бастун нещастен, бе. Как мо си такъв бастун, бе? Как мо да не имаш помпа, ми обясни. И така, центъра на Драгоман. Идваме да разгледаме трасето Байк за Чепан. Две седмици преди старта. От тук е старта, по принцип. Миналата година беше от тук. април, предизборен ден, ден за размисъл. Всъщност, да, ден за размисъл. Ще размисляваме върху носа и износа на Байк за Чепан. Мъщеска е вълна малко. По обед след това ще почне да вали повече. И имам един прозорец от, надявам се, 4 часа. Да въртна Чепан. Тъмън да ви го покажа малко. Сега няма ви говоря 3-4 часа, защото горе-долу толкова ще е въртката. Ама който му е любопитно да види части от трасето преди старта, това е видеото. Първата въпросителна е, понеже тук строят магистрала Европа. Как ще излезем и как ще влезем в града? Но това е проблем на организаторите. Сега ще видим какво е положението. Не е добре. Защото това се явява нещо като главния път, международен път и за Сърбия. Много е вероятно старта да не е тук. Поне аз бях организатор, ще ги изместя някъде там. Преминаваме през бъдещата магистрала Европа. Да. По-логично е стат финала да е тук, ако някой има акъл. Ама каквото го направят такова. Цапахме се, значи вече няма кого го мислим колко се нацапаме. Да покараме малко.
миналогодишната въртка беше 43-4 км. Хиляда и 100-1400 денивелация, според зависи какво устройство ползвате. Аз бих заложил на около 1100. Бирчетата. Традиционно доста хора ще участват. Има добър интерес и тази година, надявам се. Аз трябва да правим интервали. Тъчки темне, да мога говоря. Малко да загреме преди да почнем интервалите. Условията днеска не са оптимални, само че никой не ти дава гаранция, че на състезанието ще са оптимални. Може да е по-кално, може да е по-сухо. То тако, както е казал поета. Това табелка тук много не ми харесва. Да не са отбили главния път и тук. Сложна работа на те, сложна. Няма крака, няма, ама трябва да се бъхтим.
студено бе. Дед грал сцената още са. Най-вероятно се е климатизира от колата. Колата покажеше 5 градуса. Сега това брутална мъгла имаше сутринта. Те тръгнах. Викам си тук, ако е така. И кадри няма да има. Да тествам и техниката, да не мога да запиша цяло състезание от до. Вече технически трябва да съм подготвен. Батерия, карта. После и да видя данните как да ги залепа по-културно, защото си е много занимавка. Взето влезнах в режим, нон-стоп обработвам видео. За чий го правя не е много ясно, но те, занимавам се. Така, тук надясно, нагоре, започваме. Много хора тук се фърлят, в това число и аз. Само че тия бирчета са доста и продължителни догоре. Ако ви е мил живота, подходете по-леко. Две 46 бате. Предавателно число. Thank you.
дрехите винаги са били голямо предизвикателство тук. Така, сега тия трите едно и също е. Тренировъчната програма може да заложите елемента бутане. Тук е начепан. Често се използва. Почваме и да ме пръска. Жалко. Дъжда, много е близо. Вече усещам, че прозорец няма да имам. Догоре се кача, додолу ще слеза, а на цялото може да не стане завъртене. Thank you.
Айде, гърчи се мъртвам. На стезанието най-вероятно ще избера да бутам нагоре. Сега се пробвам да го извъртя. Завале.
сега прокретена. Мен чака дори да се качим догоре. За нами е добра видимост на състезанието. Гледайте се, тук са очарователни. Трябваше да снимам, да спирам и с дрона да лета. Ама, сори муци, то от дъжд ще ме затисне всеки момент. Нямаме желание. Те ръкавици ги прибера на сухо и ги запазва спускането. Няма скорости, бате, няма.
Нещата започнаха да загробяват. Има капа обтегача. Играхме. Както казах, тук облеклото е много трики. Долу е студено на старта. После кипваш. Горе става студено отново на спускането. Nice, huh?
Той съм се не е темпо. Ама какво да направя, че така фабира. Кръста починаме на тиска. Чистите гумата от сняг, от кал. Затова където видя сняг. Да реши да ми прости.
Ето и го Параклиса, върха. Тъмън се викате, близо е, ама не. Мъгла. Тук поне мъгла нема. Thank you.
Това на симулация без спиране. На 180 пулс. Близаш спускането. Трябва да се отбиваме налево. Къщи! Почивал. Е, тук имате една минута да се прегрупирате, пиете една вода, изкачване само да кажа, ама по-равно, преди да почне следващото голямо блъскане. Thank you.
Директно се разпадай. Стегни се. Тъпотеката основната линия е наляво. Аз имам една моя импровизация тук в направо. Че там е Бая Харт. Това е упрезда. Както пресичам, минавам отдолу, за да не спирам по възможност. Минавам отдолу. Ще ме върна по-дясно. Давам газ. Прехва. Така, минахме го и то тегави участък. Това е най-голямата сила на Шрек тук. Крив терен, бърз. Шрека го гази. Аз имам крака и скорости да върта по него.
Да. Найс! Това почнава ме пръска. Усещам мекота в задна гума. Аз съм задна гума, мама му мръсна, бе! Ясно. И ето това долу е разклона, късото е надясно, дългото е наляво, тук трябва да има пункт. Мека е... Къде църцуриш самото момче? Се доревена човек. Само пробихме гумата, нищо не пробихме повече. В цялата тази суматоха помпа видех ли, имаше ли, нямаше ли? Е, добре, бастун нещастен, бе. Как мо си такъв бастун, бе? Как мо да не имаш помпа, ми обясни. А, ея. Еги, лее, колко съм смотан. Еги и тия работи. Аз играх с дебелите. Севте, комендант. Па ми се стори, че имам клещи, като никога сте клещи може. Така, Мисхове в полето да ви кажа. Тая гума се семи от не ентусиазма. Още не вали, ще хода малко до асфалта. Мога направо още една серия. Тук асфалт е хубав. Да, разбрах, че не съм на трака. Мокни. Какви са изводите? Че долу на чекъла, след преспата на този бързи участък, аз съм абсолютно убеден, че там се ми е таковала гумата. Трябва да улекоте газа. Да го дигам повече. Ще сложа инсърт за самото състезание. Така ли не часа тази гума трябва да е слаба, да е зашия.
Да видим как ще стане с инсерта. И сложни схеми направих, на никой не казвай. Дай му! Върти ме! Еми толкова. На 17-ти ще видим деня на истината. Кое е положението. Айде, много ви здраве!